Какво става, хора? Аз съм в България и сега сме на пътешествие да се търсим холм. И имам вече нов скин. Ще купим. Това е един подобен скин на душилета. Само че аз малко го обработих и сега съм с него. И реших да снимам в България, защото сървърът е интересен. Няма китове, само един кит старт, който ти дава Iron Mage, една голдънка, този сет и 5 пържоли. Само че аз бях на лафовоц и взех малко пържоли. И сега ще ходим доста блока напред, да се намеря място за холм, да не ни изгрифат. Ще има IP-то на сървъра в описанието, текста пака в описанието и моя скайп ще има в описанието. И след като извървят много път, да се намеря място за живеене, ще пусна клипа. Здравейте, хора, ето ме отново и сега плуваме водата с лодка. И реших да ви кажа преди малко, нали, за скайпа. Този скайп ще е за феновете, да могат да се свързват с мене, да играем с някой от тях и такива подобни. А пък също фен скайпа може да ми давате IP-та на сървъри, които да снимам, мапове и други подобни. Аз ще правя фейсбук страница и като има фейсбук страница, на някои от клиповете ще има в описанието. Ще има в описанието и там ще можете също да ми пращате мапове, IP-та на сървъри и вашите скайпа, най-вероятно, ако не знаете моя. И преди малко, докато пътувах, бях видял един скелетън с енчантнат наградник голд и енчантнат лък на флейм. И той за малко му би, беше му останал 2 сърца, защото той беше някъде в водата. И докато настреляше, аз не можех да го убия и останах на 2 сърца, но го убих. А пък до него имаше едно зомби, дет беше с Iron Mage и Full Gold сет, които 2 части бяха енчантнати. И като бих скелета, той ме почна да наби с меча и ме остави на половин сърце. И това може да се каже, че беше най-интересното от пътуването. Сега няма да ви показвам някои координати, защото тук няма рисове, няма и фактори. И затова не трябва да си показвам координати, някой да не дойде да ме изгрифа и така нататък. И ако може да се абонирате за мене и да ми гледате редовно видеоклиповете. И сега ще спра видеоклипа, защото трябва да намеря място за живеене и като го намеря, ще го пусна. Здравейте, хора, тук намерихме някакво място, не съм сигурен дали има хоме, но ще проверим. И ако има, ще видим какво има. Хоме. Мисля, да. Да, са. Не знам колко е нависоко, но доколко виждам няма нищо. А пък даже сега в момента ги банват за хакове. Затова тук ви препоръчвам да не сте хакове, защото ще ви банват. Май завинаги беше. И както виждате, намерихме нещо. И без да исках пуснах да стримвам. И сега се изкачваме.
както видите е от стъкло, е изгрифан. И тук може да видите в клипа IP-то на сървъра, но ама също ще го има и в описанието. Почти се качихме да видим какви IP ми има. И ако са яки, ама едва ли, защото виждам щупени стъкла. Сега ще разбирам. Нагоре. Така един чест има, който няма нищо. И само пътването беше напасно. Скачваме. И продължаваме пътя. Мисля да снимам сега малко, ако се случи нещо интересно. Да го видите. Ама едва ще стане нещо и забелязах, че в сървъра криперите не гърмят. Вижте. Нищо не правят. Дай да кажем хай. Чакай, ние забравихме да кажем. И крипър не уби. Има ли пак? Не. Хора, ще се видим след малко. Какво става, хора? Както видяхте, бяхме и сега пак почваме това пътешествие. Но няма да спирам видеоклипа. Ще го направя за бързан кадър. И тъй. Нека сега кажем да ви кажат хай. Колко хора не вярват. Цял един. Ние сме богове. Ние сме велики. Двама. То. Напишем, че този клип ще е качен днес. И най-вероятно се продължаваме пътя. Знаете, вече имаме някъде пита как ми е канала. Чакай да напишем на този Васко. Не знам, че написал скап, се обърках съм. И тъй. Да се надяваме, че тези пичоли се абонират за нас. Да сме все по-близо за за ранг ютубър, защото 600 абоната, аз имам един. И тъй. Питат ма някъде въпрос от труден да си мъж. Да, съм труден. Чакай, ще го питам да се абонирам. Окей, дай го. Ще спра видеоклипа да не гледате тези тъпишни детни. Не пишат и те. Ще го спра и ще пусна пак видеоклипа. Какво става, хора? Един пич преди някъде към половин час ми даде доста храна, само че аз съм става в Ender Chest-а. И после ще ви покажа колко. Имах диаманти, само метал давам бутуши, за да се направя
И Full Diamond Set, само че той не е енчантнат. И ще събирам лева да го енчантна. И сега продължавам се търся място за хоме. И на всеки остров, който мисля, че там ще ми е хомето, има някой там на него или има крафтинг, означава, че някой е бил там и може да лесно ми грифа с хома. И сега ще ви кажа цялата храна, която ми я даде. И този... Чакай, тук само да си чупя лодката. И този пич ми даде цялата храна. И сега ще ви покажа, само тук ще сетна някакъв хома, ще я покажа. Ми даде цялата храна. И сега си имам доста храна. И тук ще сетна хома и ще ви покажа. Само отидем на спална, че там е ендър честа. Ето колко храна ни даде. 4 стака храна. 5. И тук ми е част от Diamond Set, имам 2 спитки. Всякакви неща. Сега ще съпортна, ще видя на спална кои са ми координатите. Съпортна до моя хома да видя кои са ми координатите и като видя ще пусна видеоклипа. Какво става печо и ето пак тук. И сега ще изкопаме малко дърво. Сега направим лодка, че не се знам какво ще ми потрябва. Тази полянка ми харесва, само че тук е имал някой, то се личи. И сега съм малко дърво се скопам. И докато играх, забелязах, че доста хора ги набамваха заради хакове. Що са хакове? И нали пиша в чата да споделят до 3 минути. Те ги споделят и ги бамват за 2 седмици. И след тези 2 седмици се чудя какво ще стане като пак дойдат. Те с хакове. Ето 3 лодки се направихме и потегли. И сега ще спъза малко видеоклипа, да мина още няколко видеоблока и ще го пусна съответно пак. И ще се видим. Здравейте отново и искам да ви кажа, че ако някой пише в чата, че продава премиатата или там някакви акаунти, не му вярвайте, защото един път се хванах на такава глупост и ме измамиха, бях си изгубил акаунта, бях си изгубил всичко и накрая го бамнаха. Върнаха ми акаунта, нали, админа ми върна акаунта, защото аз му казах. Он се го бамнаха за винаги. И сега пак е тук един пише. Ето го, продавам CSGO скиновете. Тук този гига, мега, който иска прематца или Steam с CSGO или Лига Ад Масарами. Може да ви измамят, но може и да не ви. Аз никога вече няма да приема такова, защото вече са ме измамвали един път и не искам това да се повтаря втори път. И докато не снимах, убих едно зомби и ми даде този Coach Blade, дете е Торс 1. И не е един от най-хубавите, ама сме повече защитени от зомбитата. Плюс, че ако ни ударят, ще вземаме без ние сме ударили. Ще вземаме живот без ние да сме ударили. И така. И сега се надявам още много скоро да се намеря хом. Но никога няма да покажа координати, защото пак ви казвам да не са нищо да не стане да ме ограбят. Който ме гледа. И така. Мисля да сложа в описанието на Ваката 5 YouTube канала му. Може да го гледате, защото той тук е ютубър и снима. И така. Този видеоклип ще бъде качен още днес. И мисля в другия видеоклип тогава вече да имаме
къща, нали, място, където да живеем. И това ще е от мен. Това е PvP. Аз съм в PvP България. Аз съм Стефчо и до скоро!